40 хиляди гледания. То е някакъв добър, братле. Изненада, дрил. Да, и едно към едно МБТ, брато. И на всичкото отгоре канала му се казва Смрад Енти. Ай, ай, добре, че има субтитри. Да, не се чува, наистина. Дайте да го видим, искате ли да го видим то? Еее, искате ли да го видим, да ви чува? Да, ще го видите! Моля ви се, сменете го този звук. Умолявам ви. Почвам да сънувам кошмари от него. Люската, брат. Погледни го къпа на дъхан, брат. Как да не повярвам? Видиш, той през цялото време, братле. Дай, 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 после влиза, има пръска, брат. Здравейте, YouTube! Ние сме Дули и Мати, музикалният реактор на YouTube. Езве! Здравейте, бацки и мацки, добре дошли в 51 хилядната ни скромна, но много красива общност. Шапа, скромна, 50 хиляди човека, пак викам, вие сте ненормални. Благодаря ви много за сапорта, сабскрайба, коментарите. Ако искате ни сапорнете, ти го кажи. Също така ви благодаря, че предния път толкова много бяхте активни и ми казахте къде съм сбъркал. Еми, мили хора, на плажа единственото, което си пускаш е шума на вълните. А ти не си го и пускаш, то си върви по цял ден. Тъй, че ако сме пропуснали парче, благодарим ви за това, че го допълнихте в коментарите. Става въпрос за откачалки. Да, то ми наистина. Devil is a lie е парчето. Ако искате ни подкрепите, отдолу има линк към PayPal и към Revolut. Давай да почваме към първия. А обаче най-готвите, че ако искате да ни подкрепите и първия, на който ще реагираме, е Born Paid. Born Paid, братле, той е роден платен. Точно това ще кажа, роден платен. И на български е добре, даже. Еба, той ще е много добър. Добре, добре, я да видим сега Born Paid. Да, първо Born Paid, не знам защо в НТПА, при положение, че за мен е доста известно име. Това 40 хиляди гледания. То е някакъв добър, братле. И отдолу със съдействието на мръсен сироп, дърти сироп. Мръсен сироп, дърти сироп. Човек си има дрешки, роден платен. Роден платен, брат, той има си дрехи, той преди да се роди още вече. Записа. Да си вземи пари. Добре. Къщата студио, Демек The House Studios. The House Studios. Микси Мастър, къщата студио. Много добре. Текст, добре. Роден платен. Продуцирано от КРС. Камера и едит Голди А. И Thumbnail MW. Готови ли сте за това? В тея късни нощи чуваш рев от зверовете мощни. Крата ми гаден, да бе, тука нема прошки. Надъха съм до мозъка на моите кости. Пашата ли това какво? Пашата. Изненада, дрил. Да, и едно към едно МБТ, брато. На кой от двамата ти звучи повече това обича? На Борката. Дай му шанс. Дай, дам, ай, дай, виж този път, аз съм пособник. Странна работа, брат, ама гледай, то до сега всичко е такова, виж, той си МБТ направо. За сега ма губи с това, ще е прекалено копирано, но дай да видим това така. Аз се съм хейтър. Ай. Уу! Не съм баща и пак тати вика. Искам да си тиха. Внимай с кой, какво споделяш, какво си заделяш, кой се разделяш. Приемаш и да не вераш, бързо се заменяш. Ако аз съм добре и моите ще са, с моята банда сме на ръба. Точен подбора, тесен кръга, скорост отбора, наша света. В този ритъм, клад и газа. Много добре. Пропорционален и естетичен, енергичен, заслужава материал ми генетичен. Фокусиран, спазвам душа. Това беше яко. Това беше яко. Това беше яко. Смокове, идвам от квартал с високи блокове. Която кучка в високи токове. Това е едни мала бюс. Не съм лекар, ма напипвам пулс. Не съм китайц, ма се чуда това коте как ще е на вкус. Добре, четири пънча, двама ти свич. Да, добре, звучи като някой, но се заяви много хубаво. Само почва като това. Да, между другото, да. Може би е взел най-хубавото от МБТ и го развива, което е супер. Само да кажа, много ме кефи, защото на припева остава да се диша, остава да разбереш текста, да ти се набие в главата и е под всичко. Хубаво, хубаво, хубаво. За първ път да ме кефи да падне преди припева. Прицела мака му трябва принцеса, върху мен спаня се като хостеса. Стигнеш от тук е тега в процеса, джобът е бел, пак аз съм на преса, обичам си стреса. Това беше обобщи цялата песен. Прицела мака му трябва принцеса, върху мен спаня се като хостеса. Стигнеш от тук е тега в процеса, джобът е бел, пак аз съм на преса. От тук нататък вече няма никакво значение какво е. Толкова. От тук нататък просто последвайте Роден платен или Born to Pay. Айде сте сме обезикали, защото наистина... Born Paid. Парчето е добро. Нищо, че е много заиствано. Сигурен съм, че ще го изхейтите заради това. Но или може би в коментарите го има. Дори аз го направих. Така че да, ако искате да го подкрепите, последвайте го. Канала му е естествено как... Born Paid. Има доста добре за сега. Subscribe, продължайте и пич, продължайте. И ще се видим най-вероятно скоро, като спечелиш една класация. Може би тази ще спечели даже като гледам как върват нещата. Продължаваме нататък с Микей. Значи или... Кей, не Микей. Манки. Чакай, много е важно да кажем, че пича има точно 69 сабскрайбера в момента на реакцията. Оу. И на всичкото отгоре канала му се казва Смрад Енти. Ай, Енти.
което явно е Смрад Интернешнъл. Стига де, Смрад НТ, кажи да е. Има зелено човече, това е качено преди 5 месеца и има 560 гледания. Това на мен ми говори две неща. Какви? Първото е, да, че всичките му 69 приятеля са си го пусали по 10 пъти зорлем. И второто е, Ванката ще ни се подиграва. Пускаме го, айде го бим, айде го. Любов. Тръгали сме с пъти, грях или дявол, ама приклещваме. Има намесване, има непотестване. Няма любов заради стереотипи за харесване. Съм първа хубост, няма май бах, имам сърце в мене. Никой ме проклет съм, бе мачи без късмет съм. Свалям сигарата, веднъж усещам мощно блеск. Ако Никсона не ми беше казал само убийците, но отият зрея, вече ще бъда при червения ден. Още малко майки, трябва само време. Ама вече сгубен мой, кой ще ми го вземе. Очаквах от теб, беда. Мъртвенце, да, ще трябва още малко време. Добре, само да ти се разбира малко повече. Супер. Започваш, тръгваш, съм много депресари, брат ми, ще ги дигаме. Като чуя тия депресиращи работи, само за това малко ма дразни, ама дай още малко шанс. Какво ще кажеш нещо? Добре, че има субтитри. Да, не се чува, наистина, разбираш. Ние разбираме, че микс и мастър са едно от финансово трудно нещо, но така постарайте е, се, поне на микса. Така е. Ай, мастър е, поне на микс. Да, чакай още малко, още малко, ай. Попели си, никой няма да ме попита, брат, опрели си, бе за другите повече да се... Последите го, ако ви е харесал. M-I-K. Или е Майки, Майки, или е Мънки. Или е Майк, но... M-I-K. Двете са окей. Okay. Любов, следващо. Любов, братлинце, успех, нататък, ако ви е харесал, наистина, последвайте го, те го подкрепите, защото пича явно ще си ако продължава. Ако случайно не ви е харесал, просто го подминете, да. Излиши пък... са някакви да. Тъпи коментари. Точно така, точно така. Продължаваме нататък с... Ти как го би го прочел това? Ерен, ела малко. Ела тук, ела за малко. DJ Nix, я се покажи малко. Ей, вижте, красавец ли? Ако искате го видите на Помперо, Хамак Бар, точно така. Или някъде на участие с Александър Колев. Как го би го прочел ти това? Ерен. Ерен. И песента е 6600. Това е защото не знаеш ние какви телефони сме имали. Ай, бегай, това е 6600. Текст Ерен, рекорд Микси Мастър, студио Gold Label. Добре. Има Микси Мастър. Добре. Дайте да го видим, искате ли да го видим то? Йее, искате ли да го видим, да ви чуем? И да искате, ще го видите! Да, ще го видите, даже не само ще го видим, ще го чуете. Ако щете, пускам. 6600, събарям всяка кула. Аз съм змея, не акула, няма как да не чула. 6600, събарям всяка кула. Аз съм змея, не акула, няма как да не чула. Визам ясно, искам всеки да ме гледа. Няма карма, ама някак вярвам на късмета. С новите приятели и старите ми братя. А така добре започна. Има желание, момчето. Искам всеки да ме гледат. Той заявява, брат. Той ще го гледат, момчето, разбираш? Продължаваме татък. Чакай още малко ще младем. За моите мечти има много да говоря. Винаги съм прав, бате, никога не споря. Егото говори вече и нахално каза. Всички мишки много бързо идвам да изгоня. Само че ме спира нещо да не полудея. Искам да се гледам и нагло да... Да изгоря. За моите ми всички мишки много бързо идвам да изгоря. Само че ме спира нещо да не полудея. Искам да се глезя и нагло да живея. И така ми хрумна много готина идея. Кинти да се трупат песни докато си пея. Идеята е много добра, братле, как ми се бях сетил за нея, честно ти кажа. Ти какво ще кажеш? Кинти да трупаш докато си пееш, а какво ще кажеш? Добре ли? Некъде не се е случвало. Некъде. Братле, добре си го пожела това. Много хубав, виж, много хубав Микси Мастър. Идеята е добра, бе толкова за тебе. Продължаваме нататък. Ако ви е харесало на вас. Само беше готино. Да, видеото имаше идея. Поработи тайминга. Малко ме счупи това, че не ми влезна на време. Бита нещо ми удари, па после такова, па дропа такова. Ако ви е харесал, гласувайте за него в класацията ни. Бита му една лайка. Бита му една лайка, последвайте го и го подкрепяйте, за да продължи напред. Ако не, това е единствения начин между другото да продължат артистите напред, защото пари в тази работа няма, брат. Сега ти го кам да си знаеш. Да, ви нататък. Какво е това? Видрата. Видрата. Между другото, видри, братле. Видрата и нова музика. Илия Стойков. А, Криспи. Ники Барман. Александър Никол, Видрата. Брат, ако си направил сам микса, и мастъра. Много яко. Не, мастъра е на пеш. Записано вкъщи. Яко. Пускам. Готови ли сте? Значи само като го чуя това, вече знам, че ще е дрил. Моля ви се, сменете го този звук. Умолявам ви. Почвам да сънувам кошмари от него. Моля ви! Заребен по парата като парбо, на днешен ден става гадно. Ставам малки и гърчапо, кухите не търсят бавно. Ей, ей, кинти валят за бедно богато. Ей, ей, връзките точни схеми легато. Вадим пари, брат, в джуба, леко ми лафи на ти, брат. Не ми говори, брат, горе не пазят добрите души, брат. Искам да знам, че до гроба ги имам. С теб не се засичам, чувам, че беше, но се спичаш. От това ви ги
че не съм годен за шанса да бута в играта. Няма я опция провал, няма как да е станат нещата. Искам ки тия пари да си знаят кой прави играта. Ако ще им преживе мое, хващия си пътя вратата. Добре, това беше готино. Да, ама не искам да го гледам все едно, разбираш. Ако ти чакал да ти кажем добре, добре, сега следващия път се надъхай и не изглежда като не съм много сигурен, че трябва да го правя това, брат. Не ме докараха на сила. Не съм, аз дойдох по принцип само. Бяха добри. Все едно на сила си накарен. Добре, изглеждаш си окей, просто го направи, бе. Повярвай го. Сербери по барата като бабо, ай се обелих, се става много хладно. Вухата от всичко много шал, но пакет се раздава, бухи няма много жалко. Си ме ли подали, стали, ли шути да правим, оставиш ли? Дори вече ми изглежда много по-добре видрата, защото поне ми си е взил маска, видиш. Ще стане. Добре, пичове, всичко беше окей. Инвестирали сте в Mixi Master, което е готино. Да. Добре, продължавайте. Ако искате да подкрепите видрата, може да натиснете бутона видрата, сабскрайбайте се на него, защото има 4000 човека вече, иначе може и друга песен да е, да е по-хубава от тая. Но това сте ни дали, това е стигнало до ванката и е стигнало до нас. Най-вероятно ще му реагираме пак, защото натъпана няма да спре, ще продължи. Така че, ако ви е изкефил, както казва Мати, последвайте го, гласувайте за него в месечната ни класация, която е в комьюнити таба. РДМК Тоники Джин, само лекичко е така, само ви покажа, гледай. Срем си отиваме Тоники Джин, лесно запалваме като бензин. Леци, обаче с теб се тупим, опасно съм влязал в сърцето ти глин. Оставото в канала на РДМК или на участие на РДМК. Така, доктор... Ей, доктор Донове, той го знаем. Чакай, ние го знаем. Доктор Донове вече го знаем. Един път му давахме доста суперативи. Дай един какво е направил сега този път с люската. Не на фьючеринг. Предния път много ни хареса. Май не се чуваше нещо добре, а? Така, дай ви сега, какво стана долу. Дай ви. Аудио... Дай ви дали си е взел полука. Виксо, предполагам. Текст доктор Донове и люската. Аранжимент White Crew. Марио Кафеджийски камера. Внимание, всичко в клипа е реквизит. Ага. Това е велико наистина. Поздравления. Браво, момчета. Не е трил? Дали бе? Не е. Удари много да. Кефи бе, за момента аз виждам само сигурно е люската, брата. Отзад дето да право пръска. Дали е люската това е това? Надухал се е много, брата. Виждам скоро всичко топлемо право. Състане ли ми неко и съсипам го изцяло. Възможностите си не публикувам като цяло. С дебелия в махлата обикана с най-чанта. Четира се с дебелия в махлата. В комата ще го помпа и прекъсваме контакта. Курза депутатите обичаме хазарта. Не съм на себе си, обаче в учито помяка на обясва. На копешка на черта на домошарка. Няма как да бъде с некоста само за селитата. Крокодили и медузи, лисици, трето за опарка. Снимка за районното, я се усмихни. Хем за проститутки, хем не правите пари. И сразу за кафе патруки спират ме по три. Пребахваме преди, сега ще си имате против. Чак дойде, нали? Фаналите, фаната, а? Цъква, нали? Цъква нещо, брат. То донорчето е добро. Донорчето е добро, братле. Его е, люска. Отвръка на врълъка поблизо до милиона. Може си го знае, че престъпваме закона. Материал ми е то, даже питайте Диона. Теки е, да те питам, брат, кой е търи казва, върху гисло те се дена и ги правяме. Ето, гледай се, виж сега разликата, брат. Ай сравнете ми видеото, брато, с люската, брат. Погледни го къпа на дъхан, брато. Как да не повярвам, брат? Той през цялото време, братле, дай, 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 после влиза, има пръска, брат. Как да не му се изкефа? Иката вие се усират, кеша над кожа за това, трябва се дрежират. Аз обиха ги презирам и парите се прибират. Само каши, какво ти трябва и веднага се намира. А? Ми да, ми да. Много яко. Между другото. Не има кепи много за клопейте, ама пък е добре. Пичуе, Евалата. Още веднъж браво на да, много енергия, много, много яко. Ева за това, че си викнал люската, защото люската направо пръсна. Ако искате да ги подкрепите, първо гласувайте за тях в нашата класация, която се намира в комьюнити таба. Също така, последвайте ги и ги подкрепете. Така че това е. Общо взето, два пъти. Едно, две. Има ли хора, които са тук да се забавляват? А, не! Дули и Мати, Бич Бар, Памперо, Хамак Бар, Генгстишит. Ще се видим пак в следващата реакция. Айде, чао!